превишавате ограничението на скоростта. Испанец са си погледна километража. Лил. Реве олигофрени. Добре, бе, защо влези в десната лента, като не караш? Пригответе се да продължите наляво след 800 метра. 800 метра. Надявах се. След 300 метра продължете наляво. Че е луна на луна това, да не ги води по-хочи. Как же го превишавам ограничението на скоростта, карам с 40, бе, моме? Бе, заспахме си тук. Ай, бандит. Това беше Лил.
едно от най-тъпанарските преминания през Лил. Тук ще отвисиме сега половина-един час надолу. Ай,